Така. Ах, доста тъпо. И нямам никакво намерение да ги пратя тъпите пипчета. А, няма няк, просто 12 години по-късно занимаваш хиляди. Няма проблем. Ама просто така да видя. С какво съм се променил за една година. И ми е интересно, нали, колко ти психарско да изглежда. Остарях. 26 години на 26 ноември. Хора, в навечерието на моя рожден ден реших да ви подаря следващия епизод, за да разберете какъв е бил пътят ми до сега и как тази наша среща в момента стана възможна. Дължа ви го. Следващото видео не е за да вляза в трендинга и да се наредя до наистина важните неща в България, като Крум и Андрея мен ми стига. Станах тиктокърка за 24 часа, ето това вече е нещо ново и оригинално. Спирала за коса и спрей за израснали корени. Максим 2 минути. Ами мерси. Достатъчно. Попадах и потънах с теб достатъчно. Искам да сваля картите на масата и да разберете какво беше в последните 15 години в живота ми. Така съм убеден, че ще си обясните много от сегашното ми поведение. Епизодът се очертава най-дългия в канала ми, затова отделете му повече време, за да няма после неразбрали, нали? Аз подарък за рождения ден от вас не искам, но ако вие искате да си направите подарък, правя много яки кейсове. Само казвам, между другото, между капките, леко така, леко, просто така се пусне и да замине. Пет периода в живота ми, които бих разграничил. Началото. Първия ми досек със сцената беше в руското училище във Варна. Играх африкански разбойник и канибал. Да, да, отговарял ми е на визията. Пълен канибал, момче. Това беше най-главната роля и всички други дечица играха обслужващи персонажи. Това обаче ми даде лъжобното усещане, че винаги в живота ще е така. Винаги най-главното и най-хубавото така даром. Да, ама не. Колебливата ми актьорска кариера се появиха кетч клипчета, които правихме с приятели и после качвахме в V-бокса. Please don't try this at home. Гръбаре, хваща картенгъл. И... Опа, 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 опа! Това ще е... Кейт Букър ап хай! Еми... пишлемета като цяло, ама в края на четвърти клас майка ми ме записа в детско-юношеския театър Златното ключе. Това определено е мястото, което ме спаси. От чалга мисленето, от цигарите, от самотата, от хазарта. Генерално от тъпотат. Тук беше първата ми целувка, първото напиване, първите ми честно изкарани пари и то с какво? С изкуство. Даже за парите бях толкова щастлив, че си направих снимка как се даве в тях. Но същата такава снимка с грамотата от яворовите дни в Поморие нямам. Защото лева да бъде горещ. Ей, това е виден млад инфлуенца. Душата пред парите. А интервюто ми след това е потресаващо. Приличам на някой млад, уплашен футболист, който по погрешка е вкарал гол в уреден мач на чичовенци. Малко и пуската, макар е. То трябваше да е в програмата на БНТ, ма го махнаха нарочно. Това беше един наистина много хубав фристайл конкурс. Много се радвам, че участвах. Много се радвам, че също спечелих. Ами стената много битка и много събраздание. Надявам се да е било заслужено. Мисля, че публиката ме прие добре. За бъдещето ми наистина много се надявам да проспирам в областта на театъра. Пак трябва да подходим със същото сериозно отношение. В театралната ми трупа вземах винаги най-главните роли, но както вече знаем това от новите български сериали, това не е гаранция за дарба отгоре. Като цяло си рецитирах, всичко беше една мелодика в главата ми, никакви чувства, нищо артистично не бих казал. Да се издълги, сватбата да се продълги. Тумба-лумба, шикалка, няма сватба никаква. А, червен картон на Марио Метушев и всичко с*** на мачера, какво ви кажа повече? Мака. Но е имало и други противоречиви изяви. Всъщност, в 11-ти клас решихме да си направим собствено представление, което да бъде различно от това на ръководителя. Може би това обяснява факта, че реквизита беше намерен от нас и това обяснява факта, че нямаше как да влязат 17 годишни момчета и момичета в оръжеен магазин и да си купят огнестрелно оръжие така в името на театъра Раисли. Така че ние заложихме на нещо много по-сигурно. Детски пистолет. И беше пределно ясно, че публиката ще се пръсне на фейса ми, ама айде. Спрете, мистър Фок, и да ще стреля. Стреля! И ще спра. Човек, пистолета има дори черел на края. Той е като някакъв купен от битака. Кой ще ти повярва на това? Какво няма да ми реват хората? И аз не издържах много като цяло, но още тогава съм се водил от златното правило на българската халтура. То гласи, щом вече и актьорите се смеят докато са в образ, това значи, че представлението е изключително оригинално и качествено. Опитах също да се превъплатя в Фреди Меркюри. I want to be free.
слагам хаштага NoHomo непременно. Защото, нали знаете, като сложите хаштага NoHomo, всичко става моментално наред и супер хетеро. Друго нещо изключително формиращо личността ми беше гимназията. Първа езикова гимназия. Варна. А ако ме питат кои години би искал да изживееш отново, със сигурност гласувам с две ръце за 11 и 12 клас. Това беше най-щастливото ми време в живота, независимо от всички комплекси, които съм имал, които са абсолютно традиционни за тази възраст. С какво ще запомня гимназията ли? Най-бруталните партита ever! Когато нямахме 18 и не ни пускаха по клубове, не мутанти като мен, предпочитаха да ходят на гимназиални партита на Вили. Какво нещо беше, братче? Партито за 18-я ми рожден ден ще го помня винаги, защото се събрахме 50 души в една вила. И на тая вила е просто и... та майна, брато. Порядъчно си пинах. Да, помахаме камерата с шефа, който е ни много добре. Ей, заяде ми! Шейк, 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 опа! Всички да дансикаме веднага. Но това далеч не е единствения случай на отрепване с спирт. Не винаги съм изпростявал с класа, някой път просто съм изпростявал. Погле, по газари ли ви прави? Това оказва ни трезвен. Не снимай. Много добре си спомням, че на партито имаше едно момиче, което много харесах и много исках да я имам, а пък тя не ме и поглеждаше и от това просто побеснях. А ти под въздействието на алкохол изпадаш от кровея. Много тъжно. Впрочем, преди година някъде излязох с това момиче, 8 години по-късно. Бях супер превъзбуден, защото това беше такова желание едно време и след първата среща дори не исках да я погледна. Гледай какво нещо е живота, а? Партито за завършването на гимназията беше най-епичното, което някога сме правили аз и тримата ми мои най-добри приятели от класа. 140 души. Мислихме, че разчупихме статуквото на банеските партия и на този типичен си човек. Ама беше си баш като тъпите американски колежански филми. Фашизъм! За капак на всичко си подарих умрялото канарче в кутия като някаква реликва на долния випуск и исках да се предава отново така на всяко поколение, което завършва. Канарчето Коко. В тази кутийка има канарче. Родено е в 2001 година, но е умрял в 2009. Едно със сухрено канарче, което не е много живо от 3 години. Не всичко в живота има обяснение. Разказът за гимназията ми завършва с моята кандидатура за приза Мистър Тин Варна 2010. Ти смятай, щом аз спечелих, какви са били другите кандидати. Точно за Леди Гого говоря. Видео, което вече съм коментирал в канала ми. Попаднах на видеовизитката си, хора. Не мея, това нещо прави мозъка ми на парчета. Здравейте, казвам се Стефан Попов. На 16 години съм от първа езикова гимназия. Занимавам се с театър от 6 години. Човек, не знам как съм решил да си направя прическа, която има повече коса тук около ушите, отколкото тук на темето. Това дори не мога да го сравня с прическите на футболистите от някой стар мундиал. Дори те са по-в час. Имам много любими актьори, но един от който ме впечатлява много, това е Хит Леджър, заради неговата роля в Батман. Оле, гати секса си, ръст, тяло, устременост, милките са твои, момче. Надявам се да ме харесате и гледайте Фитнес Мания с Киро Скалата. Надявам се да ме харесате. Как може бе, човек? Надявам се да ме хареса ти. Ще те хареса ми, моето момче. Не се притеснявай. Такива момци ние много харесваме в нашото село, дето гледат Фитнес Мания. Друг формиращ етап за мен беше надвис. Видяхте веселия младеж от клиповете. Всичко това се изпари на втория ден в академията. Да, благодарен съм и защото тя възпита в мен неподозирани качества, но може би с твърде голяма цена. Първи курс снимах филма Българска рапсодия, за който вече съм споменавал. Стана? Направих го? Не. Да. И как беше? Велико. Не ти вярвам. Покажи. Какво да ти покажа? Пишката си. Бе, как ще ти покажа пишката си, бе? За да разбера наистина правил ли си секс или не. Как ще разбереш? Когато правиш секс, оная работа се променя. Топ
приятно филмче, впрочем в Замунда го има. Да, но не ме съдят. Иначе в обучението, разбира се, имаше много странни работи. Веднъж взехме 20 кг ябълки и ги унищожихме на сцената. Ама какво да очаквате от човек, който подарява канарчета в кутия? Всичко почва абсолютно в реда на нещата. Трима млади мъже рушат безцелно плодове. Всичко това, което виждате, то вече прераства в една лоу-кост овощна световна федерация по кетч. Пълна война, човек! Как не си щупихме зъбите, просто не знам. А ето този мой колега направо го беше обладала сатаната. Като цяло и аз не му останах длъжен. Ух, ще го изпрах. Това беше импровизационен опит по романа Бесове на Достоевски. За мен има логика да е това. Шот сме, бясни, брат! Истински кеф изпитах в отказа слуга на двама господари. Това, което тогава изживях на сцената, може би е наистина най-хубавата емоция от театъра като цяло за всички тези години. Сеньор, тези писма не са всичките за вас. Трещна тук един познат също слуга от Бергамо. И той ме помоли да видя няма ли писма и за мен, господар. Я сега не знам кой от тях е за вас. Сеньор, тези писма не са всичките за вас. Трещна тук един познат също слуга от Бергамо. И той ме помоли да видя няма ли писма и за неговия господар. Я сега не знам кой от тях е за вас. Разбира се, простотията с класа вървеше ръка за ръка с културата и когато отидохме на театрален фестивал в Пекин, аз се погрижих братята китайци да разберат повечко за българския бит и култура. Ние сме гадни педераси. Ние сме гадни педераси. Ние сме гадни педераси. Педераса. Един не толкова лош период, даже да не кажа много хубав такъв, беше ерата след надпис. Първо беше доста трудно, не мога да кажа, че съм удрял дъното, но нека да споменем едно такова противоречиво участие, което имах в някои реклами. Направих няколко роли в Благоевградския театър, след това дойде покана от Сатиричния театър. Там изиграх завидната бройка от 4 представления за една календарна година с доста редки появи в самото представление. Доста контрастираше с винаги главните ми роли в детството. Имах също малка, но сладка за играене роля в Ние нашите и вашите. Защото си има класификация, Мартинчо. Ако пие вино, най-вероятно слуша Бари Уайт. Пускаш и Бари Уайт. Пускаш едно пръстенце към кръченцето, към ушенцето и тогава атакуваш. Ако слуша ACDC, най-вероятно пие водка, съответно и пускаш ACDC, разпаряш тениската и директно. А ти си решил да действаш нещо, така ли? Еми, не само съм решил, днеска даже ще премиерата. Това ми беше първият досег с разпознаваемостта, макар и за няколко месеца. Като един необвързан човек на 22, бих казал, че се възползвах от нея в името на корисни и тленни цели. Нещо, което сега впрочем не правя. После дойде и моноспектакълът ми по сонети на Шекспир. Един час на сцена само аз, една свещ и словото на Шекспир. Спомен, който не бих искал да пускам. То е едно приключение. Ти всичко трябва да го изпиташ. Всички тези емоции, за които ти говориш, и ако не ги усетиш вътре в себе си, ти ще стоиш кухо. Иска си кураж да работиш такъв текст, това не е някакво влогване в тубата и поливане с бира в кадър, но това на някои славолюбиви инфлуенсъри няма как да го обясня. Аз съм правил обаче и двете и знам каква е разликата. За финал ще ви пусна няколко секунди от пилотен епизод, който никога не излезе. 10 месеца преди да създам канала Чефо имах много сериозни намерения да работя в тази посока, но все още не знаех как. Направих нещо, абе... Можеше и по-добре да бъде като цяло, пак по текст на Сиромахов. Трудът ме прави още по-нещастен и не искам да работя. Искам другите да работят. Аз, ако може, да си страдам в челготеката сред силиконови цици и питиета по-стари от баща ми. Langweilig! След този клип захвърлих нещата и се отказах в рамките на 6 месеца да работя в тази посока. Толкова бях разочарован от себе си и не знаех на къде да поема. А истината е, че някой път нещата просто не стават от първия път. Мен това не ме спря,
не би трябвало и теб. Както обаче съм казвал и друг път, точно около миналия ми рожден ден някъде вече бях абсолютно решен да продължа в посоката YouTube. И най-новият период, който все още тече, той не е история и няма да го разгранича от другите, това е периодът на канала Чеф. От първия ми клип, публикуван на 18 февруари, минаха 10 месеца, в които 50 000 души се обединихме. Тази общност беше изградена с дни наред висене, мислене, писане, снимане, монтиране на моите идеи вкъщи сам. Няма обаче по-голямо щастие за един артист той да натъжи, разсмее или замисли своя зрител. Така че всяка секунда труд си е струвала. Един древен ютубър е казал, че с големия брой последователи идва и голямата отговорност. За мен е чест да бъда отговорен пред тези 50 000 души, които хем са пичове, хем мислят, хем нещо ги дразни, хем нещо им штрака в главата. И много ще се радвам ти, който гледаш този клип, ако не си вече от тях, да станеш. Айде мъничко сабскрайбче, айде личко. На мен ми се струва, че вече май разказах за всички върхове и падения през изминалите 26 години. От тук насетне какво? За вас изпростяване с класа, за мен още повече труд. Защото моят труд... знаете. Ей, такова сърце! Няма много големи рамене, имам и не мога да го направя. Благодаря.